Здравей, Светло, много се радвам, че си в студиото и че прие поканата ми, защото си много цветна личност, която ще покажем от всяка една твоя страна. Здравей, Маги, аз също много се радвам и благодаря за поканата. Това ми е първото такова микс интервю. И в което ще видим и твоя сценичен образ и не само сценичен. Може ли наистина да се каже, че си човек с две същности? Приемаш ли го така? Определено може да се каже, така го приемам, защото гледам да разграничавам двете неща. Живота съм си Светлю, на сцената съм Малина Янг, тази фурия, на която се радват хората. В живота съм малко по-скромен, по-притеснителен и тя изважда от мен тези качества, които ми помагат да съм по-фокусиран, по... Так. Аха. Значи, т.е. сценичният ти образ ти дава повече поле за изява, повече възможност да се разгърнеш. Със сигурност. Преобразявайки се по този начин. Със сигурност това е моят начин да бъда на сцена, защото винаги съм усещал този порив в себе си, да бъда на сцена, да искам да съм на сцена. Завърших надфис, само че в екранен факултет, което предразполага да съм повече зад камера, но винаги съм искал, ходил съм по кастинги, за реклами, масовки, статисти. Винаги съм усещал, че искам да съм пред камера. Добре, как изгради този образ? Кога се случи всичко? Хронологично, 2017-та, излизах с едно момче, за което в последствие разбрах, че прави драг и това ме шокира. Хело! Кой стои сега срещу мен? Срещу теб в момента в целия си 3-часов блясък стои Малина Янг. Колко време наистина ти отне? 3 часа? Зависимост. А ти, между другото, да. За студиото бързаше? За студиото бързахме, принципно. Когато е за нощна изява, още по-стакато трябва да се случват нещата, защото никой няма да ни чака. Случва се и за час и половина, но резултата не е изглеждаш толкова... Изглеждаш страхотно. Благодаря, наистина. Се надявам. Това искам само да кажа, че е плод на труда и усилията на много хора, на много талантливи хора. Да, ти имаш хора. Цял екип. Тук си цял екип. То това не се превърна като в лав. Аз и моят екип с една колежка. В Америка си се гримират сами участничките в RuPaul Drag Race. Но аз, ако и аз гледах от 13 годишна състезанията за драг кралици, аз щях да съм с четката от малка и да си изградя тази култура, но за момента... Между другото, много малко популярни личности ходят с такъв арсенал, с какъв са дойде ти в студиото. Има го наистина. Не го смятам, то си е привилегия, но не го смятам за ущърб към мен като артист, че не се гримирам сама все още. То е част от драг изкуството. Всеки трябва да си знае мястото и всеки трябва да прави това, от което разбира.